Здравейте, аз съм Борислав и това е урок номер 2 от серията Програмиране с Ruby за начинаещи. В първи урок се занимавахме с това да си подготвим системата, да е подходяща за писане на Ruby програми и днес ще направим вече първите ни стъпки в тази посока. Какво направихме предния път? Ако си спомняте, успяхме да напишем даже една съвсем елементарна програма в нашия редактор сайт. Нека сега да го отворим. Това най-вероятно ще го направите с черната топка от вашия десктоп или както сте си го настроили, както ви е удобно на вас. Нека даже да отворим нашата предишна програма. Отворете тук Open в файл менюто и изберете нея. Ще видите това, което беше точно предния път. Тогава изписахме текста Ciao. Нека да стартираме. Ако спомняте, това е с бутончето F5 и ни се получава резултата от нея. Както предния път споменах, първия ред и последния не са резултат от нашата програма, те произлизат от редактора сайт. Първия ни показва какво пускаме, пък за последния ще поговорим в детайли по-натам. За сега просто може да приемете, че те са неща, които се появяват и да ги игнорирате. Ето това е точно резултата от нашата програма. Сега може би ще си зададете въпроса какво е това. Това въобще не е програма, при положение, че единственото, което прави е да изпише един елементарен текст и то даже единствено и само в този редактор. Може би даже ще се опитали да я пуснете. Нека сега да го направим. Ако отворим там, където се намира нашата програма и я дабл-кликнем, видяхте, изкочи някакъв прозорец и веднага се затвори. Защо стана това? Това не е защото програмата ни не проработи, ами просто защото тя е много проста. Тя изписва текста Ciao и приключва. Няма нищо повече, което се случва в нея. Това стана и в онзи прозорец, дето веднага се отвори и веднага се затвори. Той реално изписа текста Ciao и приключи без да направи каквото и да е друго и съответно се затвори, след като е свършил работата си. Това, за съжаление, когато правим първите си програми, те трябва да бъдат толкова прости и така да се каже скучни. По-нататък може да се позанимава малко, да направим малко по-интересни програми, които реално ще може потребителя им да борави с тях, да прави някакви неща. Ако сте ползвали конзола или терминал или команден промпт, както се нарича под Windows, там също ще може да стартирате тази програма. Ако отворите където се намира тя, при мен ето тук, и я пуснете, ще видите, че тя отново ще пише текста Ciao и ще приключи. Ако не сте се занимавали с команден промпт, терминал, конзола и така нататък, няма значение това, няма да се занимаваме повече с него. Това е само за да ви илюстрирам как тя работи. Наистина изписа текста Ciao и приключи и не ни е необходим винаги сайт, за да може нашата програма да работи. Необходимо ни е само Ruby. Наистина, първите ни програми ще бъдат точно толкова простички и ще приключват единствено с изписване на такъв елементарен текст. Дълъг или къс, в зависимост от това какво правим. Нека сега да направим нашата втора програма, в която ще се занимаваме с малко може би силно казано да кажа интересни, но поне малко по-разнообразни неща. Но нека тук да направим нов файл, да го запомним като нашата втора програма и аз ще я кръстя урок 2, защото това 02, това не е урок 2. Това е урок 2 и ще я кръстя урок 02. Не забравяйте да добавите .rb накрая, за да кажете и на сайт, и на Windows, че това е именно Ruby програма. Ето я и нея. Видяхте, че и двете останаха горе отворени. Ние ще се позанимаваме малко повече с сайт и редактора, който ползваме и нещата, които той може да прави. Но няма да го направим това наведнъж, а постепенно. Сега в момента видяхте, че той може да отвори няколко файла едновременно. Тук естествено могат да бъдат много нови. Ако направим нов или нов, виждате как седат тук отворени нови и нови и нови файлове. Сега ще затворим тези, което става с close, понеже няма да ни трябват. Ще затворим и нашата първа програма и ще оставим само с нашата втора програма. В момента няма нищо в нея, но въпреки всичко тя е абсолютно валидна. Ние може да я пуснем с F5 бутона и видяхте, ето тук ни каза, че изпълни втората програма и веднага приключи. Това е защото тя не прави нищо. Въпреки това, тя е абсолютно валидна и това е именно най-елементарната компютърна програма възможна, която просто стартира и веднага приключва. Прави нищо, така да се каже. Предния път говорихме за това как се изписва текст на екрана и това ставаме с думичката puts. Това в Ruby е начина да се покаже, да се изпише текст. Термина всъщност, който ние използваме, да отпечата някакъв текст. Това произлиза от зората на програмирането, когато не е имало монитори. Не знам дали знаете, че такова нещо въобще е съществувало.
но много отдавна компютрите са изкарвали текста единствено на хартия, точно с печатане. И оттам до сега термина отпечатай текст, въпреки че той се изписва на екрана, а не се отпечатва на хартия, продължава да се използва в програмирането. Та реално puts, това, което прави, е отпечатва нещо. Това, което е вдясно от него. За да отпечатаме някакъв текст, ние трябва да го напишем в кавички. Това съдържанието между кавичките е и това, което ще изпише. Както видяхте предния път, ние изписахме здравей и чао. И тук може да напишем всъщност всякакъв текст. Ето сега ще напиша. Много ката станаха. Не станаха. Добре, не мога да пиша. Така да съм съвсем на шльокавица. Като го направим това нещо, видяхте, че това се изписва. Това продължава да е програма почти еквивалентна на предишната. Изписва някакъв текст и приключва. Програмирането всъщност представлява задаване на серия от инструкции към компютъра. Както, да кажем, готварската рецепта представлява серия от инструкции към готвача. Сложи щипка сол, сложи 1 кг картофи, разбърква и вари 30 минути на бавен огън и така нататък. По същия начин поредица от инструкции към компютъра представлява и нашата програма. Тук в момента имаме само една, така да се каже, заповед и тя е да изпише този надпис, всякакъв текст. Ние може да добавим друга заповед и той е да изпише нещо друго. Ето, например, може да изпишем тук чао, защото програмата ни приключва. И ето, появиха се и двете неща. Може би забелязахте, че тук оставих един празен ред. Това е изцяло, няма никакво значение за Ruby. Ако оставяме колкото си пожелаем празни редове, тук може да изпишем още нещо, защото още не сме изтърнали, програмата ни се сърди. Виждате, че редовете долу са поредни. Тези празни редове по никакъв начин не се отразяват в нашата програма. Може да добавяме колкото си искаме от тях и те просто биват игнорирани от Ruby. Защо въобще съществува тази възможност? Тя е точно по същата причина, поради която се добавят празни редове в книгите. Изцяло смисъл им е за повече четимост. Както в една книга, един параграф представлява някакви неща, които са относително свързани едно с друго и преминаването на нов параграф преминава към нова мисъл на автора. Точно по същия начин в програмирането е подходящо да добавяме празни редове. Естествено, не задължително, но за да подобрим четимостта на нашия код, ние може да добавяме такива празни редове, когато решим, че една наша мисъл, изразена чрез парче код, като тези тук, е приключила. Нека сега да ги оставим ето така 3 поредни реда и да видим какво се случва на всеки ред. На този ред се изписва всякакъв текст. На този ред се изписва чао. На този ред се изписва чао Б. И точно това представлява програмата. Програмирането и кода. Ред по ред се изпълняват. И вие, ако искате да разберете една програма какво прави, може да погледнете на всеки един ред какво се случва. Тук на първия ред се случва изписване на всякакъв текст, на втория изписване на чао, на третия изписване на чао Б. Ние много пъти ще разглеждаме наши програми, които сме написали и ще си говорим всеки път какво се случва на всеки ред. Обърнете внимание, че сайт, нашия редактор, удобно ни показва кой ред е в момента и аз много често ще казвам, вижте сега в момента да кажем на 15 ред какво става. Много често, както вече казах, ще казваме на първи ред става това, на втори ред става това, на трети ред, четвърти, пети, седми и така нататък се случват такива неща. Нека сега отново да оставим нашата програма да бъде съвсем простичка и да си поговорим за това какво прави puts. Puts изписва текст. Текст от кавички. В кавичките може да си добавим каквото си пожелаем. Примерно може да добавяме естествено и главни букви. Може да добавяме цифри и както тук забелязахте, точки, препинателни знаци. И може тази буква да я направим главна. Хоп. И това, което написахме в кавичките, се изписа ето тук като резултат от нашата програма. Това, което може би сега се чуете как да добавим кавички вътре, защото ако тук сложа една кавичка, видяхте, че текста в кавички приключи ето тук в каквото си, а нещата отстрани останаха извън кавички. И ако се опитаме да путнем нашата програма, видяхте, тя ни каза грешка. Тя става невалидна и има много начини да получим невалидна програма. Ще поговорим по-специално за това какво означават различните грешки, но в момента може да видите, че Ruby ни казва, има грешка на първи ред. Ако дабъл-кликнете върху нея, ще ви покаже точно първия ред, маркиран с това жълто кръгче и ще ви каже, тук има някаква грешка, която трябва да се оправи. Сега как се изписват кавички
от puts е нещо, за което ще говорим по-натам. За момента просто приемете, че може да пишете букви, препинателни знаци и цифри, колкото ви душа иска, стига препинателните знаци не са кавички. И така, това е горе-долу изписването на текст. Какво друго може да изписва puts, освен текст? И то има такива други неща. То може да изписва цифри. Естествено, че може да изписва числа, не просто цифри, ами числа, ако бъдат написани ето по този начин. Ето видяхте, сега ще изпише това число. Но това може да бъде изписано и по този начин. Това отново е число. Каква е разликата между предните две? Разликата е, че тук ако имаме числото, да кажем 6 и го изпишем, ние може да го съберем с нещо. Може да го съберем с 7. И като изпишем, ще видите долу, че се изписва 13. Преди малко се изписа 6. Сега се изписва 13. С числата може да правим математически операции. Може даже да ги умножим. Ето 6 по 7 ни дава 42. С текста в кавички не можем да правим такива математически операции. Ако тук напишем 6 плюс 7, ще се изпише точно това, което е съдържанието на кавичките. Това е, така да се каже, литерал. Това е буквално какво трябва да бъде изписано. Ако махнем кавичките, вече Ruby ще интерпретира това съдържание ето тук и ще се опита да го изчисли. Може да напишем 6 плюс 7, може да напишем 6 по 7, както видяхте. Отново го пускам, може да напишем 6 по 7 плюс 2. И това естествено е 44. Защо е 44? Защото операцията умножение е по-силна от операцията събиране. Това както е вярно в математиката за 3-4 клас, така е вярно и в програмите. Естествено може да равним местата на тези неща, да направим да е 2 плюс 6 по 7 и 44 долу ще остане. Естествено, можем да, ако искаме да се сметне първо събирането и после умножението, точно както и в математиката, трябва да добавим скоби. И сега вече ще е 8 по 7 или 56, както видяхте, тук се изписа. Скобите абсолютно точно ни казват кое да се изпълни първо. Може да направим колкото си пожелаем сложен математически израз. Може да направим тук някаква много сложна операция, което ще е плюс нещо си, умножено с някаква друга сложна операция. Аз тръгнах да пиша букви. Ето по този начин. И това ще направи наша сметка, но сега ни даде грешка. Сега да видим каква е грешката. И то е, както видяхте, на първи ред, защото имаме само един ред, сме затворили повече скоби, отколкото имаме. Да, в самото начало трябва да отворим една скоба. Ето видяхте, имаме 3 отварящи скоби и 3 затварящи след тях. Даже може да обърнете внимание, че сайт удобно ни подсказва, когато курсора ни е след някаква скоба, ни подсказва коя е затварящата я. Отново я маркира в синьо. Обърнете внимание на това нещо. Сега вече е валиден математически израз и излиза 5580, което не ме изненадва. Нямах представа колко всъщност ще се получи. Да видяхте, че може да се правят и математически операции. Умножение, събиране, естествено може някои от тия неща да го направим на изваждане. Като пусне програмата, се получи различен отговор, защото това изваждане промени стойността на израза, който сме написали тук. Запомнете, че това, ако бъде в кавички, то го изписва точно това, което е съдържанието на кавичките. Видяхте долу, изписа съдържанието на кавичките. Друго нещо, което може да си кажем за математическите изрази и за всичките изрази, които съществуват тук, е, че между тях може да има или да няма спейсове. Ето това се получава 24. Ние бих могли да сложим ето такива интервали между различните операции. Като я пуснем, отново ще се пише 24. Тези интервали имат за Ruby абсолютно същото значение, каквото имат новите редове. Никакво. Те служат единствено за нас като програмисти да ни е по-удобно да четем някакъв код. Според мен този израз в момента изглежда прекалено разширен. Има прекалено много празно пространство и е удобен за човека. Така е доста по-четим. Но естествено това си е въпрос на ваша преценка или на колегите, с които работите, ако случайно няколко души работите по една и съща програма. Бих могли да сложим спейсове ето така, ако искаме да подчертаем, че умножението е по-силно от събирането, отново се получава 24, няма никакво значение за нас. Бих могли даже да се направим на хитри и да направим нещо ето такова, но въпреки, че на пръв поглед не изглежда, че събирането трябва да стане първо, както вече казах, интервалите нямат никакво значение за Ruby и като я пусне програмата, отново прави първо умножението. Това е с математически изрази. Естествено, бихме могли да направим много математически изрази, изписвайки ги на много редове. Ако искаме тук да направим някакво събиране, тук може да направим някакво умножение, тук може да направим някакво изваждане.
И сега, като стартираме тази програма, би трябвало да изпише 3 неща. Едното ще е 31, другото 64 и следващото ще е 6. Добре, колко съм добър на смятане. Какво става сега? На първи ред нашата програма изписва резултата от тази сметка, на втори ред нашата програма изписва резултата от тази сметка и на трети ред нашата програма изписва резултата от тази сметка. И съответно изхода от нашата програма е резултат от първата, резултат от втората, резултата от третата. Какво става, ако накараме нашата програма да не изпише даден резултат? Сега, на първи ред нашата програма ще събере 8 и 23, на втори ще умножи 8 по 8, на трети ще извади 71 от 77. Но на първия ред ще изпише резултат, на втория ред няма, на третия ред също ще го изпише. И сега ще видим два реда. Този ред тук, който е този странен ред, се е изпълнил, но резултатът от него не е изкаран. И това ни показва, че програмите могат да бъдат и безсмислени. Изцяло силата на нас като програмисти е да изберем дали ще вкараме или няма да вкараме смисъл в нея. Програмата не би могла да съществува просто от ето такива операции. Те ще бъдат извършени, компютърът ще ги извърши, но няма да ни изкара резултата. Това е все едно, че вие с вашите приятели извършите някаква сметка като тези на ум и не им кажете какво сте получили. Това е безполезна операция, както това, което виждате в момента, е безполезна програма. Нека да направим няколко реда, които програмата ни изпише. Може да изпише нещо е такова. Ето сега програмата ще каже, ще изпише 5 плюс 5 е и след това ще изпише резултата от събирането на 5 и 5 и след това ще ни каже довиждане. И ето какво става. Програмата ни изписа здравейте на първи ред, от втори ред произлезе 5 плюс 5 е, от трети ред произлезе резултата от събирането на 5 плюс 5, защото не е в кавички и реално Ruby е изчислил какво става тук. И накрая програмата ни каза чао, като изпише текста чао. Може би ви е по-интересно какви други математически операции ни позволява Ruby и те са освен събиране, изваждане, умножение, има и деление. Нека да видим какво се получава, ако направим деление. Делението се прави след този знак. Ще изтрия останалите редове, защото само този ни е интересен. Като разделим 5 на 5, естествено се получава 1. Като разделим 15 на 5, естествено се получава 3. Какво става обаче, ако разделим нещо странно? Нека да си говорим за по-лесни за деление неща, като да кажем, ако разделим 2 на 3. Това може би знаете, че е 2 трети или 0.6 период. Обаче, ако пуснем програмата и не го изпише, тя изписва странно за нас 0. Това е защото 2 и 3 са цели числа. Това е нещо, което трябва да обърнете внимание, е, че за компютъра ни има значение дали числата са цели или не. В случая, когато делим цели числа, това, което се получава, е, че се взима само цял резултат. В смисъл, резултат от делението на цели числа е цял резултат. И понеже 2 делено на 3 е 0.6 период, ние ще вземем само цялата му част и тя ще бъде 0, каквото се получава и долу. Ако разделим 5 на 3, това може би ще се досетите, това е 1.6 период и в крайна сметка това, което ще получим като резултат е 1. Вие може би искате да получите и дробни резултати, в случая да получим 1.6 период. Това означава, че трябва да кажете на програмата по някакъв начин, че тези числа са дробни. И това е ето по този начин. Когато направим ето така, въпреки че те са реално цели, програмата ни разбира, че ние искаме те да бъдат разглеждани като дробни. И когато направим това нещо, ще видите ето този резултат. 1.6 период, накрая ни го е закръглил на 7, вместо да изкара безкрайно количество шестици. Не е точно така. Програмата ни всъщност не може да изкара безкрайно количество шестици, защото компютъра и не е безкрайно мощен, но тя е решила, че това е достатъчно добър резултат за нас и за повечето нормални сметки това е така. Какво обърнахте внимание? В момента имаме разгледахме най-различни данни, които PUC ни изкарва. Едните са текст в кавички, другите данни, които може да изкарва, са да кажем числа, които обаче могат да бъдат както цели, така и дробни. Ето вижте, резултатът е, че на първи ред програмата ни изкарва този текст, на втори ред програмата ни изкарва 5, на трети ред програмата ни изкарва дробното число 5, т.е. 5 погледнато като дробно число. И това всъщност ни навежда на мисълта, че програмата ни по различен начин интерпретира различните данни. Защото, както видяхте, тук може да направим събиране, тук също може да направим събиране, но тук не може да направим събиране. Тук не може да добавим ето така, плюс 3.
Вижте, като пуснем тази програма, тя ни съобщи, че на първи ред има някаква грешка. И тя е, че не може да събереме текст с число. Ние може да добавим това плюс 3 тук, естествено. Плюс 3. И това число, това ще бъде изписано, както си е в кавичките. На първи ред се изписва това, на втори ред се извършва това събиране, на трети ред се извършва това събиране и това са и изписванията на тези неща. Всички тези неща, тези данни, които имаме тук, са от различен тип. И това е и много важно, когато програмирате, да отчетете, че различни данни имат различен тип. По-нататък много ще се занимаваме с това какъв тип имат тези данни и даже как от един тип да се прехвърляме към друг. За сега това, което е важно да разберете, е, че има неща като тип. Това е от тип текст, това е от тип цяло число и това е от тип дробно число. Текст е прието да се нарича string. За напред ще наричаме такъв текст, който по някакъв начин може да се изпише в кавички, ще го наричаме string. Това е термин на английски, който на български също се използва и се казва nis, защото в крайна сметка това нещо представлява поредица от символи. Nis от символи или даже. Това са string е английският термин, който толкова широко е навлязал в български език. Nis все още някои хора се опитват да използват, но ние няма да го правим. String ми се вижда достатъчно лесна за произнасяне и запомняне дума. И приемете, че това нещо, което в кавичките е поредица от символи, която се нарича string. Това е цяло число, това е дробно число, за тях няма да използваме за сега специални думички, по-нататък ще видим какви са те. Но ще въведа понятието string за това нещо. Както преди малко започнах, но се отнесох с различните типове, а е важно да запомните, че има типове, може да прогледаме, преди да приключим, най-различни математически операции, които са ни позволени. Разгледахме събиране, умножение, изваждане, деление, може да разгледаме и даже и степенуване. Ако искаме да вдигнем, да кажем, 2 на трета степен, това е начинът, по който се изписва. Две поредни знака за умножение, един след друг. Да го пуснем, то ще ни изкара 8, и защото 2 на трета е именно 8. Може би се чуете как става коренуването. И това е добър въпрос. Има начин да се направи, който различен от този, който сега ще ви покажа, но много по-интуитивния е просто да вдигнете някакво число на степен 0,5. И това ще е точно корен квадратен. Ако си помните, коренуването е обратно на степенуването и корен квадратен е обратното на втора степен. Така че този резултат, който получихме тук, е именно корен квадратен от 2. Сега корен квадратен от 2 е абсолютно неприятно число и може да направим корен квадратен от 4, което, както ще се досетите, и тук долу ни се изписа, е 2. Разгледахме събиране на умножение, изваждане, деление и всякакви комбинации от тях са възможни с най-различни скоби. Ако може да си направим произволно сложен математически израз. Даже може да си поиграем и да умножим някакви абсурдно големи числа едно по друго. И Руби няма да има проблем с това нещо, то ще ни умножи и това е резултата от умножението на тези две чудовища едно по друго. Нещата, които разгледахме сега, бяха, че има различни типове данни, което е много важно, че програмата ни се изпълнява ред по ред, по ред, по ред, на всеки ред става нещо, освен ако не е празен, и чрез puts изписваме резултата от някаква операция. Ако не го сложим него, операцията ще се изпълни, но резултата няма да стигне до нас. С това приключваме и нашия втори урок. Ако искате, може да си поиграете, да напишете някакви програми, които правят някакви сметки и да почнете да ползвате Ruby вместо калкулатор, ако ви е интересно да го правите. Аз мисля следващия път да разгледаме доста по-интересни неща и ви очаквам отново в следващия урок.